Това е предаването Делници, телевизията, която гледате в момента, Евроком. Започваме с предизборните студия, срещи, разговори за 45-я парламент на Република България и най-вече с кандидатите, които трябва да седнат на местата, които днес депутатите освободиха, тъй като днес беше и последното заседание на 44-я парламент. Сега при мен в студиото е Валери Младенов. Добър ден! Добър ден! Добре дошли. Благодаря ви. Вие сте най-младия член на Българско национално обединение Българско лято. Точно така. Само на 18 години. Само на 18 години. Кое обаче ви провокира да се включите в кампанията, защото вие не можете да участвате в листата, тъй като все още нямате 21 години? Още с зараждането на Българско лято реших да се включа, не само заради лицето Васил Божков. Да. Искам да променя нещата в страната ни. Писна ми да живея в такова нещо. Не искам моите съученици да напускат държавата ни. Искаме образование, искаме качествено образование, добри заплати. Вие тези неща можете да ги постигнете, ако наистина дълги години се борите за тях, защото виждате, че нещата не винаги стават толкова бързо, въпреки че работите в един сектор, в който всичко става малко по-бързо. Вие сте програмист в голяма международна компания. Само на 18 години. Как намирате като млад човек кампанията, която се води в момента, не само на Българско лято, но и на останалите политически формации? Намирате ли нещо, което привлича вниманието ви? Нещо, за което бихте казали браво? Единственото нещо, за което бих казал браво, е, че някои от политическите партии си позволяват да не поставят толкова много билборди, а да си изнесат кампанията изцяло дигитално. Да. Първо, това е хубаво за екологията. Второ, заобиколено сме от изцяло дигитална среда. И литосите отнемат много гора, които трябва да се отпечатат. Тук сте много прав. Вие влизате в партията на господин Васил Божков. Точно така. Издавам една малка тайна. През лятото сте имали среща с него. Преди няколко време. Лятото в Дубай. Да. И какво си казахте? Доста интересни неща. Говорихме си и за политика, и за бизнес. Единственото нещо, за което съжаляваме, е, че не успяхме да изиграме една партия на шах. Вие ли сте по-добрия или той? Ако така... Със сигурност той е по-добрия. аз се надявам, че ще имате възможност да направите тази партия със рано или късно. Съвсем скоро на живо. Да. Българско лято е една партия, която е основана от господин Васил Божков. Знаете какво се пише и за него, и за партията. Как приемате като млад човек всичко това? Оказва ли то според вас влияние? Имам предвид негативните публикации върху вашето виждане за бъдещето на държавата и на формацията, към която сте се устремили. Господин Божков беше човек, който ни събра. Да. Събра един малък екип, който екип започна да се разраства и разраства. Към момента господин Божков съгласуваме някои неща с него, помагани в развитието на нашите политики. Но като цяло, абсолютно всичко излиза от местните регионални структури и от нас, Националния съвет и изпълнителен. Така, само да кажа на зрителите, че ако имат въпроси към вас, към Валери Младенов, можете да ги задавате и на страницата ни във Фейсбук, където това предаване се излъчва. На кирилица е изписано името на предаването Делници. Това предаване можете да гледате и в YouTube, в HD формат. Така че имат възможност много хора да ви гледат, освен в отворен ефира. Съм за въпроси. Да. Дано да има въпроси към вас, защото напоследък въпросите са свързани предимно с това какво ще ни обещаете. Но тъй като вие не сте в листа, а само симпатизант на Българско лято, вие какво бихте обещали на хората след 2 години, да речем, когато ще можете вече да влезете в листите? Тази дума обещания не ми допада. Аз съм част от Националния съвет на Българско лято, където разписваме всяка една от секторните политики. Да. През тази седмица представяме секторните политики. Всеки ден в 11 часа с господин Бошов, включително и днес, бяхме на живо. Представихме образование и младежки политики. Добре, образование и младежки политики. Какви са вашите така виждания в тази насока? Какво трябва да се промени? В образованието. Образование, младежки политики, това, което днес сте обсъждали. На първо място в образованието трябва да направим една огромна реформа. Към момента образованието не подготвя качествени кадри.
трябва да започнем да работим с бизнеса, да поручим икономиката и да разберем какви кадри се търсят в нашата държава, за да може, когато един ученик приключи средното си образование, веднага да има реализация. То е така, но ако има училища, които да подготвят кадри? Това вече е подробност. Е, не е подробност, защото трябва да излизат квалифицирани кадри, независимо от кое учебно заведение. Така че... Живеем в 21 век, аз се занимавам от 12 годишен с програмиране. Да. Уча в Национална професионална гимназия в Правец, точно по компютърни технологии и системи. Повярвайте ми, много повече съм учил от интернет, отколкото от преподавателите ми там. И какво ще ги правим тези преподаватели? Трябват млади преподаватели. Добре, в младежките политики, които днес сте обсъждали, защото все пак партията трябва да излезе с позиция по тези точно въпроси. Така. А вие давате предложения. Точно така. Относно младежките политики, говорим за цялостна реформа в Министерството на спорта, говорим за различен начин на финансирането на клубовете и на спортистите. Освен на това, на държавата и трябват и здрави хора. Абсолютно. Имате ли така позиция по отношение на социалното, здравно осигуряване, здравния менеджмент, да речем? Инвестирайки в спорт, след определени години спестяваме от здравеопазване. Когато един човек спортува, той е здрав. Когато един човек не спортува, той се разболява и съответно има нужда от здравеопазване. Колко човека са на тази възраст като членове на колектива, който разработва тези програми? Аз съм най-младият член на Националния съвет на Българско лято. Значи има и други, които са след вас малко. Да, има от 25 до 30. Добре, но все пак вие сте програмист, но държавата не се издържа само от програмисти. Държавата има много други специалности, които трябва да изхранват хората, които трябва да развиват земеделие и така нататък. Затова Националният съвет е съставен от 20 души, всеки от които отговаря за определен сектор. Как е в Правец? Как ви обучават там? Присъстват хора от Техническия университет, идват лектори от София, от други градове. Приятно е. Явно се в свободното си време обичате да играете шах, нали? Не само шах. Да ми разкажете ми за себе си малко сега. В края на краищата за това сме ви поканили. След като не можем да говорим много за кампания. Какво да ви разказвам за мен? Занимавам се от доста дълги години с програмиране. Към момента работя за огромна американска компания. В България обслужвам една от най-големите корпорации за безалкохолни напитки и други. Това е доста. Доста добре. Не случайно съм в Българско лято. Все пак там са събрани най-добрите експерти. Е, не дайте така сега. Добри експерти има и в другите политически формации. Аз по принцип не обичам най-добрите, най-доброто, най-голямото предаване. Ние сме единствените. Номер е да вървим напред. Абсолютно съгласен съм. Така че кой как се възприема е друга... Кой как? Аз виждам повтарящи се лица. Не виждам млади и нови хора. Българско лято е съставено точно тези хора. Млади и нови. Ма не забравяйте, че след 10-15 години вие ще бъдете повтарящо се лице. Със сигурност. Така, но, не... но вие сте прав, че човек трябва да знае кога да пристъпва към подобни види, така, дейности, като парламентаризъм и това. Как намирате българския парламент? Вие следите, може би, след влизането в Българско лято. Радвам се, че не съм гласувал до сега, тъй като съм 18 години и това ще е първата година, в която ще може да гласувам. Иначе би ми било срам, че гласа ми е отишъл за подобни хора, които са в Народното събрание в момента. И да, но все пак рано или късно трябва да гласувате. Да, ще гласувам на 4 април. После като минат изборите ще кажете. То е ясно за кого ще гласувате. Но мислите ли, че младите хора в България са добре ориентирани? Нямам предвид само вас и вашите приятели, съученици. По принцип, младите хора, дали могат да се ориентират добре в тази ситуация, в която се намираме, за да направят най-добрия избор? Младите хора в България и разумно мислещите се не са подкупни. Което да. Означава, че изборът им ще идва от сърцето, а не от джоба на някой парламентарно представен. Да, защото днес имаше една публикация, която ние обсъждахме много с колеги, дано да я открия. Да,
над 1700 секции с риск от купен вот. Секциите в България са 11800 и няколко. Да. И какво очаквате? Еми, какво очаквам? Очаквам в този... Вота да не е купен. Знаете ли, аз всеки ден, тъй като съм и регионален представител, всеки ден провеждам обажина за застъпници. И какво ви отговарят? Говорим 10 минути за това какво е да си застъпник, какви са задълженията на застъпник и какво трябва да направи в изборния ден. И в края на обаждането аз чувам на слушалката и в крайна сметка какво е заплащането. Да. Хората са свикнали така. Еми, все пак научени са. Живеем в материални времена. Вие също живеете в материално време. Да, но не бих си продал гуса. Ето за така, 50 но... или 100 лева. Или за две кебапчета една бира. Пример. Имаше и так... Имало и такива случаи. Има и в момента, казвам. Сигурен. Но какво според вас трябва да се промени в държавата като устройство, като управление? Какво ви дразни вас, младите? Нас, младите? Да. Дразни ни мисленето на старото поколение. Да. Дразни ни това, че всеки мисли, че ако гласува, нищо отново няма да се промени. И ако не гласува, същото ще бъде. Хората си мислят, че са зависими от някой друг. И това според мен е най-голямата пречка. Защото ако хората излязат и гласуват, това намаля риска. Изравнява процентите на купения вод и на некупения вод. Знаете ли какво се говори обикновено? Дайте да направим промяна, ама няма да я направим, защото то няма кой. А има. Да, често съм чувал, че няма алтернатива. Да. Алтернатива има. Само, че трябва да знаем къде да я търсим. Ето, например, през лятото имаше големи така протести. Да. Но в края на краищата видяхте докъде се стигна. Почти до никъде. Почти до никъде. И сега този ентусиазъм, този революционен дух, къде е изчезна? Какво стана с него? Затише пред буря, предполагам аз. Е, вие предполагате, но друг разполага с нещата. Добре, да кажем няколко думи тогава и за онова, което вас ви притеснява, като вие живеете в столицата, нали? Не, живея във Враца. А, във Враца. Преди ден имахме хора от Враца, много проблеми има там. Абсолютно съгласен съм. Какво трябва да се направи за вашия град? Туризъм на първо място. Това ще развие изключително много града. Второто е, работната ръка е страшно евтина. Хората предпочитат да работят. Но тя е евтина в цялата държава. В България, в Северозапада особено. Mm-hmm. Хората предпочитат да работят в Козлодуй, в по-околни градове, а не във Враца. Във Враца се строят заводи, които към момента приемат много малко хора на работа. Надявам се това да се промени изцяло икономически тогава. Но трябва да се създадат нови икономически субекти, които да изхранват хората. Започвайки от туризъм, мисля, че доста ще дръпне града. Ама туризма има много съпътстващи дейности. Има храна, има много други неща. Трябва да се направят наистина хубави и удобни места за почивка. Ако има посетители, хората ще имат причина да строят, да правят ресторанти, заведения. Защото Враца беше и продължава да е един емблематичен град с природните дадености, с всичко. Но вие знаете колко проблеми имаш там с химическите заводи, с... То проблема продължава и до ден днешен. Да, но това е опасно. Съгласен съм. Кажете ми сега, като минат изборите, ще продължите ли да работите за Българско лято? Със сигурност ще продължа да работя за Българско лято. Това е партия, която сме създали със собствените си ръце. Аз съм един от инициативния комитет на партията, един от основните и основатели, така да го наречем. Всичко до тук е, че Българско лято ми стане като мое дете. Много силно. И това ваше дете трябва да го отглеждате обаче. Да. Имате ли така силите, готовността да създадете един качествен, съвременен човек от него? Българско лято е създаден от млади хора. Така че имаме енергията. Не само млади, при нас идваха и хора на средна възраст. Да, съгласен съм.
но по-голямата част са млади хора, които със сигурност ще имаме енергия да, да развием това дете. Как ще реагирате, ако Българско лято не успее да влезе в парламент? Единствено бих се очудил, ако се ни отнети гласове. Иначе със сигурен съм, че ще влезе. То това трудно се разбира за отнетите гласове. За жалост, да. Така затова сме разработили платформа за паралелно преброяване. Добре, как ще го организирате, това паралелно преброяване? Набираме застъпници. Във всяка една секция ще се постараем да има застъпник, в който застъпник ще има приложение. Все пак живеем в 21 век и дигитализацията е на върха. Застъпникът получава копия от протокола, въвежда го в приложението и така ние в реално време получаваме в всяка една секция. Добре, защо някои хора в страната много се притесняваха от електронно гласуване, от видеонаблюдение? Според вас това на какво се дължи? Дължи се на огромната измама с секционните протоколи. Както знаете, на предишните или по-предишните избори имаше съвпадещи номера на протоколни номери. Просто... Няма нищо страшно и в електронното, и в машинно гласуване. Няма абсолютно нищо страшно. Дори приканвам хората да гласуват. Тъй като трябва да приключваме, много ми е приятно, но времето е лимитирано, знаете. Какво бихте искали да кажете на зрителите и на вашите приятели от Българско лято? Искам да бъдат смели. Само това? Само това. И да все пак да знаят коя бюлетина трябва да пуснат. Бюлетината е номер 14. Да запомнят. Добре. Запомнят. Благодаря ви. Благодаря ви много. Купуването и продаването на гласове е престъпление.